Нали? Къде отиваш ти? Той е тия тръст на страната. Аз се замислих за Ръсел Кроу, че той, нали, така... Има си една слава на бед бой в Холивуд, имал си неговите агресивни моменти. Обаче сега пак излиза някаква информация за Бил Мъри. И той от... Слушай, много интересна ситуацията. Сет Грин, знаем го актьора Сет Грин, обвинява Бил Мъри за това, че е бил физически агресивен към него. И то кога? Когато Сет Грин е бил на 9 годишна възраст, по времето на снимките на Saturday Night Live, Бил Мъри го е фанал за краката и го е хвърлил в кофа за буклук. Сериозно? Бил Мъри го е бил. Обаче Бил Мъри, какво се оказва, че от много години явно е в някаква фаза на лек абюз и лека агресия. И сутринта на Стаси и казах, че според мен тези неща малко са напомпани всичките. Не, в Холивуд всеки... Да, ами, добре, Дарко ме спънах по времето на снимките на един сериал и аз сега да го фана да го съда тук, защото ме спъна нарочно. Аз обикновено спъвам постоянно, брат, че и Мария Сотирова така я изцепих на един ужас, милата. То си трябва. Ами, то си трябва. Ама това каза хубаво, дето, нали, да започнем да се съдиме. Да. Или чакай, примерно. Той е сега бил Мъри, нали, бил платил някакви 100 000 долара. Някаква репортерка го обвинява. Не репортерка, кой го обвинява? Една актриса, че е бил целувал през маската, нещо, той се бил шегувал. Ма как може? Те спират снимка, ще го преснимат сега целия филм. Конкретната ситуация, как се е случило, но неприятно, когато чуеш такива обвинения срещу човек, който се слави като един от най-големите симпатияги в Холивуд. Аз наскоро четох, че обвиняват Райан Рейнолдс, голям мой любимец, се държал. Да, бил се държал ужасно, бил страшен задник по време на. Значи, моля ви, срещу Мъри и актьора и треньора нито дума. Срещу треньора може. А, срещу треньора може, срещу актьора не. Да, бил Мъри, бил някой, обаче пък нашия Мъри бие ЦСКА. Нещо де? Ама септември не можа. Предпочитам да не се включвам в този безмислен спор. Аз обожавам филма Прекършени цветя. Ти тръгни, извинявай. Искам да кажа, че пък хората, които се държат прилично, трупат последователи и жорят, така че не взимай, примерно, от Бил Мъри, Мъри и всякакъв друг Мъри. Няма те мятам в кофта. А пък, виж, да, моля те. А пък Хайди Клум, тази така? Красавица, тя не се държи арогантно, тя е просто палава, красива и затова вече има, Зори, слушай, 10 милиона последователи. И аз дам нейните крака и гърди, аз ще дам 10 милиона. Помисли върху това, нали се борим за последователи. 10 милиона последователи, това самата тя отбеляза в Инстаграм с едно палаво клипче, на което се вижда как се хапва торта, която тя каза, това е за вас, мили мои драги последователи, но аз ще изям цялата. 10 милиона, така се празнуват и аз ви казвам, че аз ако имам 10 милиона и аз ще имам така торта, ако бело. Боже, че еде торта, хайде. Да, ма 10 милиона, може да се активирате. Еми, пробвай, айде. Без 10 милиона бих изял тортата точно от мястото, където се намираш. То значи, ако искате да ме видите по бело и да ям торта, 10 милиона да започнем. Колко не ти достига? Следвайте, масово, може. 20-30? Ао, как ги такова? Добре, и аз. Трябва да се възползвам от панела. И почвай да дадеш торта, да ви може да натрупа. 10 милиона. Гола. Ма тя каза гола. Да, къде е тортата, моля? Поканете тортата. Имаме ли торта? Имаме ли торта? Аз веднага ще проявам. Винаги трябва да има една реклама, като пуснат силно музиката, или се надвикваме и спират, или идва време за реклама. Ама аз мисля, че Роми трябва да даде някакво превю, в смисъл, като някакъв трейлер трябва да дадеш. Да, почвай, свали малко. Те да пускат рекламите. Така. Браво! Айде, пука! This broken silence.